Нашата свобода е отнета. Дали от училище, дали от работа, ако се замислиш, ние нямаме свобода. Принудени сме да разкъсаме концентрацията си, за да изучим 14 предмета, които даже не ни интересуват. И ако не го правим, биваме заплашени с бедност или с ужасен живот. След това сме принудени да работим една и съща работа, която не харесваме, за една и съща мизерна заплата, за повече от 40 години. И чак когато навършим 65, можем да си отдъхнем с парите, за които сме работили цял живот. Затова и нашата мъжка енергия спада. Ако искаш да разбереш още, цялото видео е в канала ми.